ефир. Сега ще разберем как, а после ще изясним и защо. ЧЕЗ ужили едно село с близо 4000 лева. Наживо от пернишкото село Кладница включваме сега репортера ни Антон Хикимян, който е сред измамени от фактурите на енергото. Добро утро, Тони. Разкажете ни за какво става въпрос. Добро утро, Петя, от центъра на село Кладница. Аз съм заедно с кмета на селото Красимир Трайков и с жители на селото, които са недоволни от електроразпределителното дружество, всеки със своите проблеми. Пред няколко дни Кладница и други населени места тук в Пернишко се вдигнаха на бунт срещу ЧЕЗ и главните оплаквания са подаване на слаб ток, непрекъснати аварии и надписани сметки, като една от най-големите, както каза и ти, е сметка от местен трафопост тук в селото за близо 4000 лева. Защо е така? Дали това е объркване или злоупотреба, ще ни разкаже кмета. Добро утро, господин Трайков. Защо се случи така, че всъщност трябва да платите 4000 лева, независимо, че трафопоста, доколкото разбрахме и от предварителния ни разговор, харчи не повече от 40 на през зимните месеци, да кажем. Така е, значи за Какви са нормалните сметки? Значи нормалните сметки за цялото село за улично осветление през зимния период е някъде около 1300 до 1500 лева. Общо? Общо. А за конкретния трафопост? Това е фактурата за конкретния трафопост, който получих 1600 лева сметка за един трафопост, който иначе нормално харчи през зимния период около 40 лева, през летния период 20 лева. Как реагирахте ви? Естествено, аз подадох съответната жалба чрез община Перник и беше извършена проверка. Отговора на ЧЕЗ беше, че е допусната неволна грешка. Самата една от цифрите била променена. Само, че това не е така видно от тия фактури. Се вижда, че месец четвърти отдолу се начислява сума, която расте нагоре. Месец пети отново расте и накрая, след доста обаждания по телефони, къде ли не вече, 10 на телефона, накрая се направи сериозна проверка и се установи, че ЧЕЗ са ми надзели 1800 лева за месец трети. Така. Те ми ги признаха чак 6-ти месец. Аз очаквах от тях едно извинение за това нещо, за тая неволна грешка, както казате. Само, че месец 10-ти отново... Това е 2008 година. 2008 година получих фактура. На каква стойност? Която е 3730 лева. За един трафопост? Пак за един трафопост, надписани 2020 лева. Отново надписани пари? Отново надписани пари. Значи за една година 4000 лева. Улично осветление, което заплащаме за година около 15 000 лева. Това са ми половината от парите за ремонти и поддръжка и за цялото село. И за да спестиме пари, ние сме принудени вечер от 12:30 сутрин до 4 часа да изключваме уличното осветление, да пестиме пари. В същото време ЧЕЗ ми взимат пари. Това според мен или злоупотреба, както го наричате ви? Значи те твърдят, че е грешка, според мен е злоупотреба, защото те злоупотребяват с парите на селото. С тия пари аз бих могъл да направя някакви други ремонти. Само да чуем отговор от студиото. Освен това... Само да добавим, че те са ви върнали парите, при което отново са ви изпратили бележка за това, че трябва да... Те ми върнаха парите и от 13-11 месец ми признават, че са ми назели за втората фактура 2020 лева. Но в същия момент получавам писмо пак от 13-11, че дължат 3700 лева. Това означава, че вътре в ЧЕЗ няма никаква координация между тези, които отчитат, тези, които проверяват и така нататък. Добре, да чуем отговор от студиото. Пълен абсурд е това. За грешка или за злоупотреба става въпрос? И вие знаехте ли за този случай? Значи за този случай, за първата част на случая съм запознат, но за това, което твърди кмета на Кладница в момента, не съм запознат. Аз предлагам на кмета на Кладница да се срещнем лично и да изясним въпроса, тъй като сега в ефир и на празна маса няма как да взема компетентно отношение по въпроса. Често ли се случват обаче подобни неща? Значи съгласете се, че при 2 милиона потребителя, това значи 2 милиона електромера, грубо по 10 цифри всеки един, значи говорим за колосално количество цифри. Нормално е да се греши. Този, който не работи, не греши. Важното е да се учим от грешките си и да се стремим да ги поправим. В никакъв случай ние не искаме и не рекетираме своите потребители. Напротив, стремим се да решаваме проблемите по пътя на диалога. Така че това е моето предложение. Отново към село Кладница се връщаме. Тони, готов ли е кметът да се срещне с господин Димитров, с представителите на ЧЕЗ?
Да, готов съм по всяко време, даже по моя инициатива и на колеги от съседни населени места. Какви са вашите искания? Поискахме кмета на община Перник да насрочи, да иска среща с представители на ЧЕЗ в общината, защото въпросите, тия проблеми не са само в Кладница, те са и в Рударци, и в Драгичево, и всички населени места. Аз бих искал да попитам съвсем кратко, вашите искания да бъдат изведени електромерите да бъдат изведени електромерите извън трафопоста, защото аз няма как да проверявам данните на този електромер, дали са същите, които ми ги посочват те. И само за сравнение ще ви кажа, ето, за два от трафопостовете започват 11 месец, единия започва електромера от 0, другия започва от 1 киловатт. Това означава, че са сменени електромерите, без да съм уведомен. И аз не зная при какви показатели са свалени старите електромери и при какви показатели са монтирани новите. Дали са монтирани при 0,1 киловатт или при 5000 киловата. Искам да дам думата и на един от жителите на селото. Благодаря на всички други, които са дошли, но нямаме много време. Какви са основните оплаквания на вас като потребители на ЧЕЗ? Добро утро, казвам се Петър Кирил, живущ на улица Бор. Напрежението е много слабо, особено в пиковите моменти. 5, 17, 18, 19 часа пада под 180 волта. Това го отчитам по медицинското осветление, което под 180 волта гасне и се опитва да се включи отново. Микроволновата фурна при нормален режим за една минута топлена на храна топли 5-10 минути и не го топли достатъчно. Вие казвате, че има замервания? Да, замерванията се в хубав слънчев ден, в 14 часа на обяд идват от енергото и замерват. Когато? Това е. Когато няма почти никаква консумация. Всички жители са на работа и 2 часа на обяд. Каква консумация на електричество? Но когато се върнат, консумацията се покачва. След 17 часа става ад. Добре. Никакви уреди не работят. Благодаря ви. Това са, разпитах и хората преди прякото ни включване. Това са основните му оплаквания специално на тях от слабото напрежение. Надявам се да има отговор в студиото. Благодаря, Тони. Антон Хикмян на живо от пернишкото село Кладница. Значи разбрахме слабо напрежение там, а от също се оплакват и в селата Рударци и Драгичево, както и от непрекъснати аварии. Кажете сега за напрежението. Ще се оправи ли скоро? По отношение на качеството на напрежението, всички потребители имат следното право да поискат от нас да замерим качеството на напрежението. За целта се монтира специализирано устройство, което трябва да престои поне една седмица, т.е. да се заснеме профила на напрежението, не както каза господина, в 14 часа или в 19 часа само, а за 7 денонощия, за всеки един час се отчита профила на напрежението и ако наистина имат такива отклонения, ние следва да предприемем технически мерки, така че да доставяме на своите клиенти качествено напрежение 220 волта. В случая хората са усетили, че ги мамят, защото сумата е доста голяма, ако обаче беше 100-200 лева, дали щяха да се усетят те? Тук става дума за уличното осветление на едно село, така че сумата каква е, не мога в момента да коментирам. Няколко хиляди села са в България. Дали всички са толкова бдителни, дали се усетят? Значи, казвам, че случая може би е единичен, но проблема, който постави кмета на село Кладница за изнасянето на електромерите, беше поставен на срещите, които ние проведохме с кметовете в цяла България. През миналата година проведохме 2 такива поредици от срещи и ние продължаваме да поддържаме този диалог с всички регионални и областни кметове и областната управа, така че винаги да разбираме своевременно за проблемите и своевременно да ги отстраняваме и решаваме.